9 юни, Псалом 48. Велик е Господ и твърде достохвален. В града на нашия Бог, на своя свят хълм, красив до възвишеността си, радост на цялата земя е хълмът Сион. По северните му страни е градът на Великия цар. В палатите му Бог е познат като прибежище. Защото ето, царете се събраха, всички минаха покрай него. Те като видяха, почудиха се, смутиха се, спуснаха се на бяг. Трепет ги обзе там, болки като нараждаща жена. С източният вятър ти съкрушаваш тарсийските кораби. Каквото бяхме чули, това и видяхме. В града на Господа на силите, в града на нашия Бог, който Бог довека ще утвърди. Размишляваме, Боже, за Твоята милост сред Твоя храм. Според името Ти, Боже, е и възхвалата Ти до краищата на земята. Десницата Ти е пълна с правда. Нека се весели хълмът Сион, нека се радват юдовите дъщери заради Твоите присъди. Обиколете Сион и обходете, разгледайте палатите му, за да разказвате на поколението след вас. Защото този Бог е наш Бог до вечни векове. Той ще ни ръководи до самата смърт.